В България явно има много обществени пари, след като остават и за разхищение. Знаете ли, например, какво работи обществения посредник? Той посредничи между хората и общината, като приема жалби и сигнали. Но това е една излишна функция и до сега няма никакъв обществен ефект. Законът не задължава общините да назначават такова лице, но община Пазарджик е една от малкото в България, която има обществен посредник. Заплатата му, която не е малка, се определя от Общинския съвет и офисът му е в общината. Излиза, че институцията, от която зависи неговия мандат и заплата, той трябва да критикува. И на кого трябва да се отчита? Както виждате, това не е никакъв независим защитник, а поредното разхищение на обществени средства зад още едно фиктивно работно място.